Здравейте, дами и господа, аз съм Серко Бей и това е как да си направим скин на Майнкрафт безплатно, без купена игра и така нататък. Първо, влизате в нова скин. Така. Тук само на лейзи. Така правите си скина и натискате Save. И тук пишете името на скина. Аз ще пиша Сетко Бери на лично. Така. И тук влизате три неща. Пирате първото. После. Влизате мини. Все, как така ще напиша. Мини. Шахте. Моя шахта. После взете сайта. Логвате се. Аз съм си логна, така че. И като се логните, натискате Settings. И тук пишете. Така. Тук пишете името на скина. Сладко беги. Тук на за копирането го поставите. И натискате на двете си. Така. И после влизате в Donald. И търдите Майншафтер Лаунчер. И така. Добре, аз няма да го слагам, тъй като като не изтезвам. Слагате го надолу. И ето ви го. Слагате се от мето. И го натискате. И задължително трябва да е максимум до 1.79, защото поне на мен е така, защото не чинам бачката. И чак тя взигди, зарежда малко по-бавно. Тук се сбирате версия. Тук е мика. Ето тук е списъка. Тук е паролата и така. Добре. И може да пишете всяка парола. Ето. И тук си пишете абовето и натискате play. И чакате това да развити. Нормално на вас много по-бавно ви зарежда, защото за първи път правите. Ето много. Така. И после примерно си много. Ето. Влизате. И да. Но ако влезнете с нормалната Майнкрафт, няма да стане. И това тя е задължително там. Погато. Добре. И дано съм ви помогнал. Ще има линк към такавата Майнкрафт. И да. Бай-бай.